Ето го и първия. 1-0 за мен, Никсън. То 1000 пъти го атакуваше. И накрая фанахме. Не, това е бас. Черен костур. Блек бас. Ето го баса, как атакува. Ето го червечета. Малко кръвче му пуснахме. Тя е и барливата риба. Ами, щото ми падна. Опа! А ето го. Червя, къде се качи нагоре по влакното. Ето го и следващото басче. Опа! Може, Гого, може. И на връхчето се е хванал червя, къде отиде нагоре по влакното и се скъса. Страхотен бас, атакувана от друга риба. Вижте как е ударен тук. Гледай тук как е ударен. Ето, виж какво го. Ние си ги пускаме. Ние си ги пускаме, ето. Ето хвания и е там е така на водичката да я пуснеш. Е там на водичката я пусни. Той не ми трябва да го гледам аз. Той ще си види стръвта и ще си атакува. Той си го вижда червеката. Нищо. Нещо. Ще гони. Той щом гони. Ето го. Фанахме го и другия. Опа, как се удари в клона. Може ли аз да го извъртя на брега? Спокойно. Спокойно. Виж как е връхчето отгоре. Ето, аз сега ще го хвана, хоп. И той идва при нас. Чакай, ще да отдалета на ровни куката. Искам да не бързам. Отдолу има друга иначе. Какво? Кука. Къде? Или е тази, да. Ето я виж. Перфектно. Какво ги прави? То верно да е професионалист, а? Ето. Хвани го сега, виж.
Чакай, спокойно, виж. Е така. Боде. Виж, тук така го хвани за устата, виж колко голям. Това какво е? Това е бас. Това се казва Суй си просто вътре. Black Bass. Виж как съм го хванал. Е така и че отдолу и отгоре. Няма да те ободе, не се притеснявай. Така, хвани го сега само за тук и го пусни и го дърски обаче, за да дам здраво. Айде сега го пусни във водата. Браво на Гого! Като станат по-голями, пак ще ги хващаш. Тук между клоните проигра риба. Ще се опитаме да я хванем. О, ето го! Как стръвно атакува. Браво! Невероятно хищни риби са. Ставаме въйцата. Ето страхотен Black Bass. Колко красива рибка. Ай.